Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Започвам с въпрос, който е изпратен от Радостин Георгиев, който пита какъв е смисълът в това да има по две състезания на една и съща писта, само и само за да има повече кръгове в шампионата. Още повече, че по време на един уикенд се натрупват данни, които след това се използват по време на второто състезание. Не е ли по-добре в крайна сметка да има повече състезания на различни трасета, които те или иначе са били домакини на надпревари от Формула 1 в миналото. Причината за това да бъдат направени поне за сега две двойки състезания, първо на Red Bull Ring в Австрия и след това на Silverstone, е свързана с това, че логистично при създалата се ситуация на цялата планета, това е най-лесният начин да бъдат направени две отделни надпревари, да бъдат получени достатъчно точки и достатъчен брой състезания, за да бъде шампионатът или иначе вече обявен за абсолютно легален и официален в края на годината. Тъй като 8 е минималния брой надпревари, които се изискват от правилата, за да бъде световното първенство в една конкретна година признато. Тъй че 8 състезания вече имаме на така подредени в календара за тази година. А иначе факта, че данните от едното състезание се използват в следващото състезание, че се използва абсолютно същия ритъм на работа, пак тренировки в петък по час и половина, в събота един час квалификация, която има абсолютно същия формат и всичко останало, беше избрано като вариант, като решение след дълги преговори. В крайна сметка, може би мнозина от вас изпомнят, че имаше много предложения за различни промени в формата, в това да бъдат направени квалификационни състезания в събота, да има различен тип гуми, които да бъдат използвани в двата уикенда, какъвто впрочем ще е случая на Силверстоун. Това ще направи двете състезания в Великобритания малко по-различни, по-интересни едно от друго. От трета гледна точка обаче, провеждането примерно на две поредни състезания в Австрия има изключително интересна роля при работата на отборите, особено в началото на първенството, защото сега всички за първи път в цялата история на Формула 1 ще могат да отстранят абсолютно до най-дребния проблем в своите автомобили преди началото на следващия уикенд и да видим кой как ще се справи, колко ще паднат времената още. Във втори уикенд ще паднат ли изобщо, защото ако има някакви промени във времето, да речем вали, или нещо подобно се случва в квалификацията или в състезанието, няма как да видим по-добри резултати или дори онези, които имаше седмица по-рано в Австрия. Но самото напрежение и създаването на една такава допълнителна нотка напрежение в работата на отборите, да станат още по-бързи и още по-бързи, да достигнат абсолютния максимум, при положение, че отпаднаха 9 автомобила в реално първото състезание за годината, става много любопитна тема и по един интересен начин можем да видим кой как ще се справи и кой колко ще се подобри още. Защото, примерно, видяхме проблемите с сензорите в Мерцедес. Как Мерцедес ще реши всички тези неприятности, които имаше. Red Bull не са на 100% сигурни в работата на аеродинамиката, дали новото предно крило, новия нос, този път ще дадат по-добър резултат. Тоест, за първи път всички могат да се коригират при абсолютно същите условия на същата писта и да видим какъв ще е резултатът. Кой в крайна сметка отбор на самото място, тъй като няма да има много преки връзки между предприятията и самия тим на место, кой как ще се оправи. Това е едно друго състезание, едно много интересно ново състезание, което ще наблюдаваме през следващия уикенд за Гран-при на Австрия. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.